Здравейте хора, аз съм Продукшенер. Този видеоклип не е нито геймплей, нито влог. Това е просто съобщение. Така, и правя този клип точно защото тъкмо за името ми, защото се казва Продукшенер. Да, вече не се казвам Продукшенер. Вече съм казан Аватар и направих това видеото, за да ви кажа защо се прекръстих. Да започнем, защото с името му Продукшенер, което си бях свикнал на моята продукция, но да, то не е откриваемо, достига до твърде малко хора и се запомнят трудно и някои хора го не запомнят и така нататък. Така. И затова реших да се направя на Аватар, но искам да ви кажа, защото нещо ми се пътна системата там, YouTube, и пише, че се казва Аватар, но всъщност като ми пише Аватар не пъква. И затова продължавате да си ви пишете Продукшенер, докато все още ви показва, така си пишете, ако искате да ме намерите. Когато напишете Продукшенер някой ден ви пъкне, това значи, че заради името и напишете Аватар и може би трябвало да пъкне. И какво ще... Всъщност като напишете Продукшенер, YouTube автоматично ви го организира, че сте написали продукция, само Продукшен. Затова отдолу има там едно, където пише, може би искате да напишете Продукшенер. Напискате там Продукшенер, а не само Продукшен. Това повечето проблеми са свързани с това и затова реших да си го направя на Аватар. И ако имате също за тези проблеми, знаете как да напишете вече Продукшенер. И ако някой ден дори това не прави, иначе вече официално се сменил на Аватар. Новата ми марка ще е Array, както виждате, ето това ще ми е скина в Minecraft. Тук може би не го виждате, сега ще ви покажа. Да, ето този. Това също, ето скина, това е картинката. Ето това, ето тук, ето Ира и тук също пениската на Супермен и тук и зад гърбъра Ира като Аватар. Първо тип следната буква Аватар, защото това е Аватар от Minecraft и така нататък. Това реши да се прави на Аватар. И както казах, Air е новото лого, ето тук е Air, както виждате Аватар за хората, които са малко тъпички, Аватар. Така, тук както виждате смених си профилната снимка. Така. Смених си профилната и да. Тук съм си сменил профилната, както виждате Arcraft, вместо Minecraft, Arcraft, да. И мисля, че беше това за днес. Това видео не сте радвали, защото не съм мисля да правя нещо голямо. Скоро ще има още видеа. И следващото, както казах, ще е за Minecraft, там ще ви покажа някои хитрини. Чакайте го, скоро ще дойде и за сега, ако ви кажеш, ето както виждате Аватар, така, и 18 абоната, в бъдеще бих се надявам да има още и още. Така и за сега, чао!